Здравейте, приятели! Сега имате шанс да видите снежния човек по-отблизо. Ето го. Това са му очите, носа, веждите. Как е кимнал. И това най-важната част. Задникът. А сега вижте колко сняг имаше при нас. Буквално 10 см. Ето тук минахме с АТВ-то. А вижте колко е заледено тук. Гледайте тук. Може да се паразаляш. Мисля, това е страшно заледено. А с АТВ-то няма спирачки. И в случая АТВ-то няма батерия и трябва да го чакаме да се зареди. Сега ще ви... Ето го АТВ-то. И понеже всеки момент ще ми спре времето, абонирайте се канала, за да видите видеото как карам АТВ-то и как пиля гуми в този лед, който ви показах. Ето с това се зарежда и чао!